Здравейте на всички, добре дошли на ново видео, в което както сте видяли за който ще цъкаме соло арена. Между другото, без да искам, имаше едно друго видео, без да искам го спрях от началото. Както виждате, съм направил един кил. Това ми е лута, имам 1085 материали общо. Там има един слорп камион, мисля да се хилна с него. Да се хилна с слорп камиона, имам 15 бандажа, малко материали ще пофарма. Въпреки че зоната идва и трябва да я да налива в нея, защото вижте къде е. Аз ще пофарма малко метал и ще взема някаква кола да избягам, ако някой от тия коли се карат, разбира се. Отварям честа, минита. Дайте да видим някоя кола кара ли са. Окей, тази се кара. Ще вземем слорп камиона, за да сме на Max Shield. Той всъщност е Z. Тъй, че директно отиваме към зона. Понеже зоната е доста далече, нали? Между другото мисля да слезна от тази... Да. Както си казах, мисля да слезна от тази кола. Ох, ще фарма на дърво. Но е по-важно да ни да в зона. Мале, бягай. Сигурно ще си чуете, защото спрях, нали, да върва да хода с колата, нали, да карам колата и да отида по-бързо в зоната. Защото така ще ме чуят, ще мора по-бързо. Докато сега, ето 60 точки, при 60 точки. Ето, ще се опитаме да дигна чемпион. Ето, тук има и без друга кола. Тук във втори сезон, трети, там имаше хеликоптер. Сега се опитвам да избягам от зоната, но виждам синтак, който просто няма как да не го взема. И без друго трябваше да се бандажно. Тъй, че още една причина да спра. На арена гледайте винаги материала и оръжията. И хиловете, разбира се. Хиловете като цяло винаги трябва да ги гледате. Дори да не гледате арена. Маняк, не ми се би отфайтва в зона. Ако обичаш. Добре, хитна го. Кракнат. Не! Не трябваше да спирам се бандажувам. Добре, няма нищо. Давай, реди. И продължаваме да цъкаме. Много тъпо от моя страна, бате. Ма щех да го оставя да са метки. Всъщност, му остана на едно... Трябваше да се заобграда, Мале, много съм зле. Нищо. Не е една игра. Все пак. Не е една игра на света. В смисъл има още доста повече игри има. Ой, изпаднах. Гледайте къде е. Буса, бе. Впрай! Аз май казах, че ще ме вземе 60 точки. Къде да паднем? Маре, ще паднем, бога. Не! Ще паднем ето тук.
Момчета, не, просто не обичам да падам в някакви градове, да умирам бързо. Обичам да си падна някъде, да си ултна, материали, хилове, всичко, шилд, макс. И вече оттам нататък, ако съм решил да се бия, отивам да се бия. Хора, мислех да го навеш на този, ама нямам материали, съм само с един драгон шотгън. С който всъщност добре, че ми го даде този въпросен драгон шотгън, защото иначе ако беше паднал тук, аз щях да умра. Окей, шокоивки. Найс. Това е Legendary Chest. Добре, Legendary Chest, дай ми нещо хубаво. Добре, момчета, просто няма да гледам. Ох. Добре. Започваме много добре, само че трябва да взема някаква друга помпа. Ще използвам и драгана, но трябва задължително да си взема и друга помпа. О, трейдер. Бате, аз тук колко амо крие горе-долу ще взема. Ти, момчета, гледайте какво правим сега. Но се всъщност къде ли не? Добре, зоната не. Не. Все тая. Сега по-важно се нафарма материал. Започваме с страхотен лут. Даже миналата игра ми беше по-траш лута. За разлика от тази. Тази игра ми е лута уникален просто. Според мен е уникален. Но ще взема този тактикъл, да ви кажа честно. Въпреки че не съм най-големия почитател на тактикалите. Ще го взема, защото не ми бяхва много доверието от Dragon Shotgun. Даже този Dragon Shotgun ще отиде на четвърти слот. На буквата Z ще отиде. И да, сега сме наред да фармим тухла. Значи имаме макс дърво. И може по някакъв начин да знам. Да почнем някаква поредица и на друга игра, защото в момента аз имам едно различно видео от Fortnite и то е как към Valorant. Която всъщност Valorant я изтрих, защото... О, фак. Къде? Няма да го стрелям, че ще умра бързо. Аз искам да взема поне фри 60 точки. Няма даже и да си хъба и шокоевките даже няма. Така. Идваме тук да продължим да утваме. С надеждата да не даде, ако ми даде син тактика, този Dragon Shotgun го фърлям просто. В смисъл, или пак не, аре, ще направим една игра,
Идете ще цъкам с Драган, шотгън, айде. Ох, тук майко, тук си максимум метала сигурно. Да, аз почвам да чупа оградата за метал. Да ми доста метал. Между другото, тук правя много добър ротейт. Ако се чуете къде да падате на арена и примерно не сте толкова добри или просто дори да сте добри, просто искате да си лутнете на спокойствие. Изгледайте цялото видео, защото ще изиграя още една-две игри, мисля, че. Ще видя как ще е, само че това видео ще стане доста по-дълго от обичайните. Може да е 30 минути, 40 минути, колкото минути е толкова. Така. Ще щупа и това и ще слезна долу. Добре, че не ми взе full damage. Тук с това нещо да измислят яко да стане. Не просто си седи и така. Тъй... Нека да щупим това. И да отворим този чест. По-скоро да го щупим този чест отгоре. Зелен так. И медкит. Ще взема медкит. На по-голямо доверие ми вдъхва тактикала. Ама не, знаете ли какво? Няма. Казах, че ще направя една игра, деца към с Драган, ама ще на нормална игра, която ще е следващото видео. И ще може да пусна видео как цъкам CS 1.6 или CSGO. Ще видим какво ще е следващото. В смисъл това, нали, арената. Ще е видеото, което ще кача днеска. Днеска качвам 2 видеа. И следващото видео може да ми е как цъкам някаква друга игра. Не знам, ще видим. Между другото, не знам дали знаехте, но сега, по-скоро не дали знаехте, но и дали разбрахте, че сега пак цъкам помпа втори слот. Ние дайте да се кача леко нагоре да ротейтна на кампанина. Тук не е някакво амбоксче, не има так. Окей. Тук гледам... лама! Вижте само откъде излетях. Тъй, добре, иначе има и хилвания. И да. Дано да ми даде мините и митките, аз знам. Добре. Ще взема тия чук с плашки. И имам достатъчно хилвания, мисля. Само да намеря, ако намеря още един медкит, ще е хубаво. Добре, 6 минута, 2 чака и един медкит, мисля, че е nice хил. И епик скари зелен так. Мисля, че е добър лут. Като цяло мисля, че се получава добре до момента. И ако искате, казвайте, че кампам, мен ми е сета, но просто искам да спечеля точки. Не искам да правя IQ гейм да губа точки. Да се падна някъде, да си лудна. И да. Добре. Чайте ще го щупа това да не го щупи някой друг да се хилне. Само материала ще му подаря. Или пък даже и материала няма му подарявам. Тъй. 25. Недялка и тук ще си го направя макс. Тръгваме надолу. От тук... вземем баунти. Не. То точно тук баунтито ми.
Минита. Ще фърля този медкит за минита. Мисля, че е добра идея. В смисъл... Нали, зависи колко са минитата. 3 са. Добре, метки да го зарязвам. Защото все пак шилд имам 9 минита до чега. Май беше по-добра идея да си взимаме, да си задържаме. Не, всъщност, по-добре, че го взех това, защото ако ме кракнат и ако имам меткит, ще стане тегаво, да я знам. Това баунти нека да си изтича, каквото ще си прави. Какво е това там? Баунслери, ами ли ще ги взема? Ще да ги взема тия баунсове. Баунслери. Ау, бият се. Нека да си се бият, момчета. Нека просто си се бият. Знаете ли какво, няма да отивам при тях? 4 бе. 4 не ми стига. Не! Златна XP. Златна XP. Хора. Идва към мене. Ай, чо. Бързо към XP-то. Само, че наближавам много яко баунтито ми. Да отидем ли за дропа? Абе. Ще идем чил до дропа. Оди Кубобо. Хрумна ми идея. Какво ще ме дадеш? Чардж. Окей, не отказвам чардж, даже се кефа на чардж. О, там е уникален. Ети, гледайте си. Влизаме в балата сено. Чакаме. Седиме, откампим. И не мърдаме. Някой дано да дойде тук. Примерно си метки, два нещо такова и ще го изкампа. И да, нека да видим. Някой от 7 влиза ли? Никой не влиза. Добре, точки. Благодаря. Само, че няма да зле тази стена да моя. Какво ще кажете? Това стена да... Тия две стени да са мои. О, назад се бият, назад се бият. Чувам нещо. О, фак ми даде, аз страхова зона. Гледайте маняка къде ще седи на ламбайланчето. Аха, Майона е там на хайграунда. То какво? Какво стана?
Леле, аз няма ли да по-добре се хилнаме, маняк? Не, не. Дайте поне шилд да има, ако не лайт хил. Ма, уверено ли, от колко страни са? Бате... Вижте, чаги в TikTok, дете ми пращат, бе, бате. Бах ти. Простотията! Аре, бегай, батко. Бегай, че ме мръзнавате. Дайте да го питаме то с хамален иска да тикаме до арена. Един приятел. Искаш ли дуо с арена? Лука искаше? Дуо арена. Ами... Бих се съгласила, ама сега... С един друг приятел ще стъкам. Окей. Ай. Глупак! Човек са далеч, нали? Добре става. Добре, айди. Продължаваме ренките си. Още, между другото, тази игра изпирам видеото, че рекорда на 24 минути. Между другото, момчета правят сервер, да може и да не влезе да снимам повече на него. Защото нещо не ми дава абсолютно всички скинове. Тегля си, това правя си го, всичко си правя как си странно, не ми показва никакви скинове. Па и без друго на него не можеше да се играе. Като цъкнеш соло и то нищо не става. Тъй че да. Но. Аре, кървал маняк. Гледай го. Сега пак се чура къде да лендна. Предната игра имах много добър работа, ама нямах за... Тука, между другото, знаех си, че метки да ще ми потрябва. Къде да лендна? Аз не лендвам никъде, интересно. Ай, пак ще лендна тука. Ето... тук.
Чакайте. Между другото, момчета, аутабнах. Да знаете. Аре да паднем и тук първо, да отворим големия чест. И ако съответно никой не е паднал тук, да е лутнал тук и тогава да хода където и да било. Постоянно имам 50 голд, което е много странно. И малко не смисъл, когато цъкам до или 3 арена, года ми всяка игра се маха, ама сега нещо си седи. Окей, момчета, никой не падна. Мисля, че да. О, так, окей. Доволен съм. Че пак синтак за начална игра. Да, никой не е паднал, директно съм шилдвам. Никой не е паднал на кукулето. Аре, дайте ще взема и това SMG и му влизам. Как шилдва? Женствен. Дайте ще изпия още един бик. Какво ще дадеш? Калашни. Аха. Давай, ама хитни. Я не ми шилдвай, бе, ей! Ама гледай главата, нямам никакъв материал, няма да играя. Ай, чао. Аре, бате, за какво така го направиха това? Чао, момчета.